Здравей, нека ти изтеглим карта, съвет и послание за днес. Съвета, картата се нарича прикрит. Идея. Скрит потенциал, страх от разкриване, вътрешна уязвимост, прикрита сила, потенциал за смелост. Съвет. Не чакай знак отвън. Изразявай себе си, изразявай истината с нежност и смелост. Така. И тук имаме самия текст на посланието. Прикрит. Аз тъй съм явен пред твоя небосвод, но скритото в мен е толкова много. Блеста аз ярко, но ви от тебе скривам своите лъчи. Говорим си за теб, а ти си този, пред който ме е страх да се издам и не смея да ти кажа истините, защото увереността граничи с грам. По-лесно ми е да избягам, да чакам от тебе знак. Инициатива няма да започна и ще чакам все от теб сигнал. Когато всичко започне да се нарежда, когато преодолееш болката на превързаността, когато щастието почука на вратата ти, спри да се криеш и му отвори. Гневът е просто прелюдия към смелостта. Това е за теб. Пожелавам ти прекрасен ден и до нови срещи!